Здравейте! Модул 2, лекция 5. Ефективни микроорганизми. М-технология. Настоящата лекция е като продължение на предишната, в която си говорихме за растителна защита в чистата градинка. И последното нещо, всъщност за което говорихме, бяха препарати за възстановяване на почвата. Но там говорихме за едни препарати, дето съдържат по няколко типа микроорганизми и работят за самата почва. Тук вече ще си говорим за М-препарати, които са нещо по-мащабно, така да го наречем. Така, на практика, още от самото начало в лекцията за почвата, достатъчно дълго говорихме за важността на микроорганизмите. Тук съм сложила няколко снимки, които оттатък ги няма, но няма да повдублирам нещата, просто превъртам и продължавам нататък. В крайна сметка, целта на така наречената М, ефективни микроорганизми технология, е вкарването в почвата на полезни микроорганизми, които работят по нейното възстановяване. И така тя става по-добра, по-балансирана и нашите растения растат по-добре и са по-здрави. Така, М-технологията идва от Япония. В края на 80-те години човекът от снимката Теруо Хига създава първата в света М-технология. Първият М-препарат. Всъщност Япония, знаем, там живеят много хора, имат на малко земя. И в някакъв момент се оказва, че тази земя започва да обеднява и да става недостатъчно жива. И точно това е причината да бъде създадена М-технологията. На практика Теруо Хига създава комплекс от взаимно свързани помежду си микроорганизми, една много дълга хранителна верига, която след това изкуствено се вкарва като допълващ препарат в почвата и работи по нейното възстановяване. В рамките на последните 30 години, горе-долу толкова са, че и повече, откакто съществува тази технология, японците успяват доста добре да си възстановят техните почви. Много интересно доказват колко дълбока почва имат, с едни големи прътове ръчкат надолу, да се види колко лесно и колко надълбоко свободно влиза този кол. Т.е. почвата е много добре структурирана и много надолу в по-дълбоките слоеве също. Така, след Япония всъщност има, разбира се, много, които започват да имитират тази технология. След японците в Русия е създаден препаратът Байкал М1. Фактически този препарат е много подобен на японския, но там в този препарат са вкарани микроорганизми, селектирани, взети от района на езерото Байкал, и всъщност за това така се нарича и този препарат. На времето, когато стартирах, аз имах наистина едни сериозни проблеми с едни картофи, които ми се маносаха. Това май ли го споменавах вече в някои от лекциите. Но М-препаратът е пряко свързан, значи интересът ми към него с онея картофи. Тогава всъщност аз осъзнах, че действително ще трябва доста сериозно да поработя по това какво има в почвата. И по някакъв начин трябваше да намеря ековариант на изчистване на патогените и на възстановяване на живите същества в почвата и на възстановяване на самия баланс в тази почва. В него време в България се предлагаше единствено, успях да намеря този препарат, който беше руския Байкал. В последствие в България започна да се внася и друг препарат, М, с ефективни микроорганизми. Той е немски и е на Микроведа Фарминг. Под същото наименование може да си го поръчате в интернет. Байкала пък също има така няколко фирми, които са оторизирани да го предлагат на българския пазар. Така че и едното и другото съществува, биха могли да бъдат закупени. Не обаче и от конвенционална, разбира се, агроаптека. Там такива алтернативни неща не се предлагат.
Поне не и при нас тук в дълбоката провинция. Така, а сега да ви кажа няколко думи по самите препарати, какво съдържат, какво представляват, как се ползват.